Ами, Коте, ти специалното видео и да, страшно много те обичам, страшно много искам да те видя. Нямам търпение вече да дойдеш и да излезем и да прекараме един ден заедно и да побъркаме търговище. А, Мога да ти въртам така дето вече цяла нощ, да ти говоря за тебе, колко си прекрасна, колко си хубава и колко много те обичам, просто ще те измъча. Но както и да е. Аз обичам One Direction. Ами да, ти супер мега яката, супер много те обичам, което го повтарям за поне 100 път вече, но и това не е достатъчно. Специално видео за теб. Нищо, че и с мнение за тебе, но както и да е, познаваме се от скоро, 2-3 месеца, не е по-малко са, както и да е. И въпреки, че още не сме се виждали, което ще стане съвсем скоро, а, искам да знаеш, че адски много те обичам и те гушкам в момента и като се видим ще те гушна толкова силно, че да, ще те задуша от прегръдки. Няма да те пусна и после няма да те пусна да си отидеш в Преслав, да ще живееш с нас. Къде в нас? Да. Какво друго да ти кажа, Слънце? Много те обичам, много си готина, много ме радваш и да, много си красива. Ами, да, обичам. И ти обичаш Найо. Ами, да, Слънце, искаш едно специално видео за теб. Виж, радвай се, че ти отделям 3 минути. Бих ти отделила и повече, но в момента не знам какво да кажа и в момента не мога да измисля нищо и просто импровизирам, да, и ще повтарям колко много те обичам. И колко много искам да те видя. И колко много ще те гушкам. Защото ти си едно уникално същество. И бих убила всеки, който те нарани. Или нещо такова, въпреки че да, не мога да се бия, но както и да е. Ще го убия, няма да го убия, ще го убия. И нали знаеш, винаги с тебе, винаги с тебе, каквото и да става. И да, ужасно много те обичам. И обичаме One Direction. И Нио, Найл, да бе. Нищо, че аз обичам Хари, но както и да е. Обичам те още повече, Коте, и да, ето. Радваш ли се 4 минути видео за тебе? Просто, просто Слънце, ти си уникален и красив човек и да, много ми се караш ти като Марко. Много ми се карате като се садна и винаги искате да ме биете. На което не съм съгласна, но както и да е. И да, като се видиме, ще си ревем взаимно или поне аз ще рева. С теб не знам. И да. Ами, Слънце, бих те разтягала около цяла вечер, но вече не се сещам какво да кажа, затова просто ще спра видеото. Обичам. Страшно много те обичам.